Здравейте хора, това е втори епизод, където можете да направим гол. Да започваме с първото ниво. Чакам да залети и да почвам. Добре, няма го си акции. Дамян. Горе имаме някакъв спайк, аз лесно пия. Аре бе, О, божик на коса. Мале, беше на коса. Сам да ми залези кръвта. Йо, Кивим. Аре, стига, защо е? Да е отмяна. Това е втори епизод, не го казах. Че няма Дамян. Бихта. Кива. Време за бум. Какво е морочиш? Какво съм създал? Убихте! Убихте! Я сам се мамия. Що? Мамия. Убихте. О, мая. Ауч. Не. Аре бе. Сам да ме оцелиш. Казвам ли ти? Боже. Ау, това не го знам. Убиха. Добре. Плюс 13. Я скъпи 707. Днес ще ги завършим. Добре, това е хубаво. Айде, 12. Да, спайк. На спайк мъч. 30 демедж. 12 демедж. Добре, продължаваме следващото ниво. И чакаме да следят всичките 10. Окей, всички са тук. И започваме. Имаме ли Дамян? Още няма. Какво става тук е? Никъде няма. Уйрай. Дам ти го на бръста. Мале, как ми избягах на магия. Минус 2 купи, тъжно. Това още съм 700 купи. И има, моля, Дамян. Още няма Дамян. Какво става тук? Същие, стой, мале. Не бе, що ме спря интернета? О, боже мой.
Сега съм две копи. Искам да нямам. Аре, пак няма да нямам. Защо? Взем го много лесно. Скуики, скуики, пи. Ей, скуик. То как се представя? О! Оли, не. Оли, не. Не, не. Оли, моля, Оли. Оли, не. Оли. Не убивай тъпто. Не убивай Оли. You can do it. Аре, что пак ли джурия? Не. Откъм. Не. Стига. Не, няма това. Хайде, убивам те. Да бе, убивам те. Айде! Имам хел. О, боже, как ще умра. Умирам! Не умрях! Какво? Защо? Айде, победа! Супер! Сега колко писам? Добре, имам един. И 15. Сега тук имам нещо. 100 кредити забера. Ако ми пише... Лилия, Леон? Не помня, как се беше. Добре, Леон беше. Добре. Уйдем. Някъде ходи. Как не си ребия? О, мале, как мина. О, мале. Бойно. Не се ходи. Пупи с гангстер. Не, Пупи гангстер. Си уби Пупи гангстер. Давай, Едгар. Давай. Сега ще ли? Това съм аз мислих, че е там още е Едгар. Сигурно тъжното се забили. Аре, стига! Нямаш никакъв съм били. Айде, едно първо място. И плюс 13. Две нямам бонус. И сега имам... какво стана? Още едно ли? Стигай. Мале, какво става тук? Айде, бе, най-сетне нямам, бе. Всяко пак нямам, бе. Айде! Още едно! Мале!
Защо жена? Мале! Какво? Не! Не! Това как беше възможно? Мичик старо! Мале, какво става тук? 27, 180. Хайде. Мале, това как е възможно, бе? О, боже мой! Как? Как? Това е възможно. Това е невъзможно, бе. Добре. Аре, бе. Не ти. Опа! Не, Оли. Оли, плиз, Оли. Оли да сме приятели. Или... Айде, убием те. Айде. Не, ще те убия, аз не мога. Ай. Мале, как избягах, сега пък и Пайпъра ли? Как ще ги изберете? Добре, сега мога да ги победя. 5. Аха. Сайт. Ау! Убийка. Аре, бе! Не! Как? Защо, бе? Мале, тук съм значи не да се разчивам. Ой, Виж, че не е супер. Не, ще успея. Не мога да помня, че имам 120 джема. Не мога. Трябва ми просто на битка. Добре. Имаш ли да не частни проблеми? Добре. Къп. Аре, бе, що не е уби? Сайк. Тръжа. Рано, бе. Фата. Тя си взела много. Взела си е гаджет. Не. Ауч. Аре, бе, защо? Една купичка. Добре. Мога една победа. И свършвам. Дано ми стане да е под 15 минути. Дано. Стискайте ми палци. Добре. Не. Мразя ти. Дам ти това. Не. Аре да стига! Ядосвам се! Ай, последно. Да не успея този път. Ай, последна минута. Последно ниво. Ще ги убивам. Пак интернет ми спира. Аре, бе, защо? Какво стана? Моля, аз умря, бе. Не! Стига, бе! Не, защо? Добре. Айде, моля. Добре, хора, това беше за днес. И честно казано,
бих казал, че успях.